кладенец на желанията! Искам... Не исках да скачам! Този епизод се очертава да ми скъса нервите! Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на The Long Drive. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също да ви напомня, че заедно с Зора раздаваме PlayStation 5 в Instagram профилът ми. Така че, ако някой от вас не се е записал, все още имате време, победителят ще бъде изтеглен следващият вторник в 17:00. Успех на всички! А сега да започваме! Повечето от вас бяха гласували да вземем този автобус. Като искам да се извиня за това, че пуснах линка доста по-късно от клипа. Малко забравих! Първото нещо, което трябва да направим е да сложим гуми на това чудо. Толкова големи дали имам обаче? За двигател знам, че имам. Ето това бебче, което е само 288 конски сили. Ето тази гума ще свърши работа със сигурност, но е без джанта. Имам още една, която... Ау, е доста по-малка. Тази джанта ще стане ли тук? Не. А, ето бе. Добре, трябва обратното да направя. Опаля, сега ще го вдигнем на крака. Тук имаме още една чисто нова джанта почти, която вече обаче няма да стане на тази гума. Доста по-голяма е. Добре, нека пробваме тази. Тя обаче май е... А не, същата е, добре, топ. Тук има още някаква. А, то си има гума всъщност. Добре, и то са наистина мега голяма джанта. Но знаете ли какво? Нека я демонтирам по-скоро и да сложа отпред еднакви. Ето така. Оле! То колко е ниско, вай. Я дайте да преспим, че взе, че се стъмни. Трябва ми една гигантска джанта от някъде. Май няма да намери обаче. Да, това е много лошо. Ще демонтирам тази гума. И тези големите ще ги запазя за друг път, защото нямам две големи джанти. Надявам се така да провърви. Какво се случва, бе? Оле! Пясъчна буря! Поднесе ми половината неща! Не! Въй! Чудесно! Разбрах какво значи този пясък. Това, което повече ме притеснява, е как да монтирам двигателът му обаче. Добре, дайте да отворим вратите. Добре, ако го вкарам вътре, дали не мога да го монтирам ето тук? Мех. Много лошо! Я да видим поне дали пали. Не. Мисля, че ето тук трябва да е двигателът. Да. Няма го. Аз само го вкарах вътре. Но би трябвало и от тук да... Може да се монтира. Какво се случи, бе, брат? Не! Стига, бе! Моля ти се излез. Така. Да. Поседалките. Пак бъгваме играта. Аз сега дори не мога да тръгна в тази пясъчна буря. А, не, всъщност мога да се ориентирам по стълбчетата. Добре, и това чудо как се очертава да го вкарам тук? Аха! И изобщо не закача земята. Не! Трябва ни радиатор обаче. Майко мила! Ето това радиатор, че се надявам да свърши работа. Монтираме тук. И красота. Масло 2 от 5. Това чудо по принцип е на газ. А тук имаме... Добре. 50% газ. Да видим дали ще запалим. Така. Еми то ние запалихме, обаче... Май без гуми няма да можем да потеглим. Знаете ли тъс работа? Ах, мадре мия! За жалост няма да можем да го вземем. Не може да потегли. Малки гуми.
Еми, това значи само едно. Нека сложим тези по-големите тук. Ще сложим новия двигател на нашето пепче. И ще полетим. Пате, това защо е толкова тежко? Сваляме стария двигател. Да напълним тук. 3,2 литра, бе. Ще стигнат за доста време. Сега. Въпросът е, как това нещо... Той може ли малко да мръдне по-напред, ако обичам? Ай, мръдни... Ееч! Не кърди, бе! Как ще го вкарам това нещо, обаче? Е въпросът. Аха, ето така. Ееч, то направо заспа! Колко добре си пасна! Монтираме това тук. Ми си ги вземам като резервни. Тягам да спя отново преди да потегля. Пине малко вода. Която по принцип е предназначена за радиаторът ми, но капваме и това е. А, тази гума да си я взема, защото е доста нова. А, какво е? Ай, направо и двигателят мога да си взема за всеки случай. Ако преценя, че с този няма да се получат нещата. Той малко ми влиза в краката. Еми добре, да палим и да видим. Със сигурност няма да върви идеално, тъй като... Какво се случва, бе? Къде стържим? Това заради гумите ли е? Значи... Тази е добре. Тази не е ли същата? Не, бе, брат! Какво стана, бе? Половината ми инвентар изпадна! Братец! Тази игра ще ме побърка от бъгове! За вас най-вероятно 15 минути, за мен 30. До този момент. Така. Не. Почти съм сигурен, че от двигателът е този проблем. Просто не се събира като хората. Сега не мога и да го изкарам. Нека продължим със стария двигател. И без да си късам нервите повече, ако може. Опаля. Да видим докъде ще стигнем. Пази се, бе, заек. Достатъчно си скъсах нервите. Може би по-скоро онзи високият камион ще ми свърши работа за този двигател. И със сигурност автобусът е, но за него ще ми трябват гуми. Аз да се оглеждам за някакви... Стройки, евентуално. Там има пясъчна буря, този път ще я скипнем. Това какво е? Забравих, че си бях нагласил огледалото, така че да се виждам. Какъв красавец само. Аз обаче в далечината не виждам абсолютно нищо, което малко ме притеснява. Ах, това гадно слънце! Прилеп, пази ми сянка, бе! Асфалта, като гледаме, се носам в България. Поне се чувствам като у дома си. Остана? Угаснахме? Нямам гориво. Оу, не! Каза мина, бе! Това е много лошо. Аз не съм си взел и резерв обаче, май. Сега на байра ще угаснем отново сигурно. Кога се очертава да намеря къщата? Или бензиностанция? Моля ви се, работеща, искам веднъж за винаги да си реша проблемът с горивото. А как угасна първият път, а сега върви толкова много? Интересно. Къща! Забрах малко кактус. Къде са ми фаровете? Вата. Така, оставям си колата да сочи натам, да знам в коя посока трябва да карам, гасим. Лягаме да спим и ще видим какво има тук вътре. Мале!
Тази гледка ми напомня анимацията Кураж. Така, добро утро! Имаме мотор. И аз трябва да хапна. Как винаги ми се яде, а не съм жаден? За мен е обратното. Този мотор дали има някакво гориво? 50% газ. Вода и тизел. Добре, еми... Най-вероятно ще го преточим, защото все пак е 6,5 литра. А, ние сме имали всъщност лад? Как е угаснало? Добре, ще го взема за краен случай. Тук не вярвам да има нищо. Капак. Хладилникът има бира, в фризерът нищо. Тези не работят, нали? Един литър чиста газ. Еми добре, да потегляме. Айде, дай му жега. Кула! Този път го овладях, този дрифт. Сочим натам. Ръчна, гасим. Да видим какво ще открием тук горе. Масло най-вероятно. Да. И то малко, но ще го взема. И още един прилеп има. Мех, не благодаря. Кво е това отгоре, бе? Сетникът ми! Милият е излязъл от колата. Много полезна работа вършиш. Ще отворим прозорецът малко да ни духа. Директно ще скипнем малко от пътя, като покарам по черният. Я да покараме на third person, за да може да оглеждаме повече. И евентуално да се ударим по-лесно, разбира се. Защото това ни е в кръвта. Така нямам толкова добра преценка за вулана. Гледайте, бе! Ау! Да, бе! Да не би да виждам зеленина случайно пред мен! Уха! Не мога да повярвам, само че ние сме в другата посока. Ще си караме в пустинята до живот. Някаква спирка, да видим какво ще открием на нея. Стоп! Добре, горе-долу перфектно спиране. Да не би... Стига, де! Това изглежда почти работещо. Кво е това? Злато? Някакъв мотопед? Който мога да си взема даже. Това да не е колело, бе? Как мога да сляза? Мате, какво направих аз? Помощ! Не мога да сляза! Добре. Обърнахме се. Чудно. Еми, не е нашето място. Продължаваме! Всъщност има някаква надежда пътят да завие наляво към тази зеленина. Или пък... Не съвсем. Може би някога. Както почнах новият сейф кораб, не съм виждал обаче. Ове камъни на пътя. Вече съм сигурен, че половината неща ги няма, да. Нямаме фарове. Нямаме предна решетка. Не знам как го оцелих. Съвсем леко го закачих, кълна се. Цяло вече не можем да караме нощем. Май виждам още една кула пред нас, да. Но защо се люшка като някакъв кораб? Дори не карам с толкова висока скорост. Това му се вика професионално спиране. И тук ще намерим... Трънки! Супер! Няма фол демидж. Добре. Много беше да го знам. А това тук ми лази по нервите и ще го сваля. И това ако може да го вдигнем само... Топ! Малко по-изчистено да е. Да, не мога да видя хубаво какво има. Добре. Не е къща. Педро! Красавецо! Хе, то сме стак! Буквално съм точно до зеленината, но ще я пропуснем. А там изглежда като къща. Но най-вероятно е някакъв странен камък просто. Да ни заблуди.
А, постройка! Мале, обадих се. Пак изярвахме кактус. Не, момичетата ще се спукат от толкова бутли скоро. Ама защо е толкова малка тая къща? То това дори не е къща, де. Чайте малко да почистим. Поне мога да си пина от него, имам много мъничко. Така. Имаме гума. Гориво. Чудно. То не че нашето е на свършване, но... Нека има. Още ще намерим ли? Тази колонка изглежда работеща. Моля... Направо... Това е оборотомер или скоростомер. Едно от двете. Няма значение. Нивелира за какво ми е книга. Почвам да чета. И тези не мога да ги отворя, защото нямам оръжия. Не мога ли да надникна като в сделка или не? Какво има вътре? Не. О! Кладенец на желанията! Искам! Не исках да скачам! Не! Някой да ми помогне! Помощ! Аз се отказвам. Не исках да падам! Брат, как се случи това? Този епизод се очертава да ми скъса нервите! Добре, не питайте какво направих, за да изляза от кладенеца. Тук има още викита, тиква и да. Чисто нова гума, която ще си взема. Стоя далеч вече от тия дупки. Всъщност, къде съм тръгнал да паля? Чайте да преспим. Без фарове съм за наникъде. Айде! Нашето безкрайно пътешествие продължава! И ще бъде изпълнено с много приключения, разбира се. Като само не знам кое мое действие ще бъде по-тъп от предните, които направих. Но, предстои да видим. Ехо! Има ли някой? О, колко километра съм минал? Не мога да видя хубаво. 19, дали бе? Аз имам чувство, че карам цяла вечност вече. Фак? Ох, аз целия се сванах от толкова каране. Това къща ли е? О! Да! Нещо интересно. И разбира се... Човек! О, не, аз нямам... Братан! Братан, нямам оръжие! Остави ме на мира! Помощ! Защо не си взех кроубар? Сега ще ме изнасилят. Ела, ела, излез. Излез да вляза да взема револвера, а така. Брашите, те замерям с тези! Стой далеч, бум! А те са двама май бъгнали в един. Бързо, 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 бързо. Няма патрони в този! Ааа! I'm just trying to rip off your face and use it as my own. Къде отиде револвера? Въй, пич, ще те бояди, съм казвам ти. Ай, бисквитка. Пръс, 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 пръс. Леле, то се затича. Мамош! Така, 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 така. Взех патрони. Намерих бутонът за пускане на предмети, че го бях забравил. One leg there. There's going to be blood everywhere. Елате сега, сладо и мазни. Don't move. I am coming. I am coming. Ти сега кой ще убиваш, бе? Ей, смешка! This one hurt a bit. Лягай! Къде е другият? I am just trying to be your friend. Stay still. Долу. Ръце. Майнкрафт фигурка. Нямам идея какво е това. А. Това е за някакво друго оръжие, като калаштик да речем. Тук виждам, че са ръце, така че изобщо... Няма и да го стрелям. Тук имам вода между другото. 32 литра вода! Шей! Майко мила. Добре, нека се качим нагоре. И... Тук няма обаче кутийки, добре. Аз си тръгвам, като... Пистолетът ще си остане в мен. Няма да го пускам, че... В такива напечени ситуации като тази,
Може да и по-зле да е, но... Добре де! Направо срамота! Труса! Определено не трябва да започвам работа като тирача или нещо подобно. Сега дори не знам и колко гориво имам. Или да следя някои други неща. О, what? Там има нещо гигантско! Което? Трябва да отидем и да го проверим. Изглежда много яко. И единственото голямо нещо, което съм открил днес. А някаква изоставена станция. Не се губим, направо ще завъртя лата. Ето така. И мисля, че соча точно към пътя. Да, ето. Дърпам ръчната. И слизам. Тук чувам красавци, които ще застрелям. Крак. Добре, не ми казвайте, че на толкова странно място няма да има нищо интересно. Аз съм гладен. Аз ще бъда изядено. Ето така и ще го оставя тук. Здравей, приятелю. Лягай. Шапчица. Вода, 50 литра вода при това. Не ми трябва. Оу. Тук дали имаме гориво? Което да прелеем, не. Книга? А какво е? Нещо раздясало. Гориво, супер. Един литър. Кой ти го дава? Имаме още нагоре обаче. Не ми се скача. Нещо интересно на покрива? Ми не, само загуба на време, супер. Тук направо скачам от тия. Чайде да не си забравим горивото. И отиваме към следващата постройка, която е ето там долу. Дано намерим друго превозно средство, че ще берем ядове с това. Може да изгубим двигателят. А както вече разбрахте, монтирам ли го, после демонтирането е много трудно без диам канал. А това всъщност долу е друга такава станция май. Къща ли има или? Тя както си! Какво бъгна ми карането, бе? Майко мила! Holy fuck! Май, счупихме играта. Леле! Ти шибам и както са гаден да ти шибам. Катерът само ще си вземам. Аз къде ще го сложа? Къде отиде двигателят? О, не. Това е трагедия. Дами и господа, обявявам днешния ден като траурен ден. Най-голямата загуба. Майко мила! Ще дойда лично и ще се погрижа да отреша всеки един кактус в тази пустиня. Аз трябва да преспя, защото това го изгубим. А пътят се смени. Да. Ръчна, гасим и лягам да спия в движение. Вече нямам нито храна, нито вода. То колата дори не е угаснала. А! Кактусите изведнъж изчезнаха, не мога да повярвам. Трябваше да си изгубя абсолютно всичко. Мале, ще поводея. А не, тук пък има други работи. Ама, мисля, че те не могат да се спавнат на пътя. Да, но не могат всъщност. Добре, тази сграда поне е на пътя. Той е то скава, как се спауна?
почвам да пестя и гориво, че... Сега, ще трябва да се храня... от каквото намеря. Ой, ходи тука, бе! О, не. Изрод! Той не ме вижда. Няма да хабим амуниции. Мога ли да пия от тази вода? Мога, бе! Чудесно! А, така! Готово, напихме се. Да се качим нагоре. Въпреки, че какво ли толкова ще открием? Нищо, братче. Мех. Оре, момичетата не ме изоставиха. Този път вече е доста по-добре. Но наистина, ако съм с помощния двигател, не знам как ще успея да удържа това чудо. Но в момента се люшкацки много, пък после... сигурно ще се търкаляме само. Айде пак! Върхме се в пустинята, толкова сме беше! Човек да не му се зарадва. Поне вече няма какво да губя. Той тут двигател минава в купето, защо другия бъгваше? Тук има нещо гнило, което се случва само при мен. Не стига, че не взехме автобуса, пък и няма да открия май абсолютно нищо. О! Мале, това на коса. Чайте да се върнем. Или не са се спалнали постройките, или... няма абсолютно нищо. Как се оцелява в такъв случай? Кораб! Виждам кораб! Само че... как да отида към него без да се изгубя? Ей, това е сега е уникално трудно предизвикателство за мен. Мале... защо е толкова далеч от пътя? Нямам избор. Не съм срещал абсолютно нищо по пътя си до този момент. Затова трябва да се насочим към него. Значи ще го считам за лична победа, ако открия пътя след това наобратно. Тук сега ще има толкова много гориво и аз толкова няма да мога да заредя или да кача нещо отзад. Заради това, че нямам врати. Направо ми се реве. А сега нямам отново гума. Мале, ако стане нещо, наистина е много далеч. Мисля, че някъде 4-5 минути ми отне, докато се доближа до него. Надявам се ти да си нашият кораб спасител. Време да понамали малко. Даже направо, ако може да влезем вътре. Хоп сме. Сега. Да намерим газ. Мале, чисто масло. Още много чисто масло. 22 литра газ. Красавец! Точно от това се надявах. Айде, пълни го! Поне знам, че ще минем адски много километри с това гориво. Ако не умрем до тогава. И това ще трябва да налия с... масло... вода всъщност. Това с масло. Въпреки, че то почти нищо не е изгояло. Все пак, нека се погрижим, че един път сме дошли тук. Монтираме. Сега ще окажа, че почти всички други са празни. What? Дали не беше само това горивото? Алкохол и масло колкото искаш. А, ето още 15 литра, добре. Еми ще го напълним почти догоре. Даже мисля, че няма нужда да се занимавам да търся и още, защото ще умра от глад, ако се позабавя още. Гладът ми е на нула. И не само в играта, а и моя. 40 литра е предостатъчно. Тръгваме си от тук. О, не, стъмва се. Нека заспим. Надявам се този ден да бъде по-добър и да намерим пътят ни обратно. Мисля, че съм право натам. А, виждам кула! Някъде насам съм, значи. Тази кула я лутнах по-рано. Ох, толкова ми е притеснено, като се отклонявам от пътя, че си нямате представа. Да, някъде насам трябва да изкочи пътя. Или пак тази не съм я лутвал. Май не съм. Проблем. Добре, да, няма как да съм го. А, ето го!
Ето го! Открихме пътят! Добре, това е лична победа за мен. Щом успяхме да се върнем, да. Най-вероятно малко заобиколихме и можех да открия доста по-пряк път, но... Отидох, заредих си шибаната кола и се върнах на пътя. А сега е време да открием и следващата постройка. А, да може един кораб. Добре, този няма да ни трябва. Колко по-близо е бил! Аз пътувах на майната си! Късметът ми е прекрасен. И пак решенията ми също. Охава, разбира се! Поредната безобразно малка постройка. До която дори няма и превозно средство май. Честно, аз ако намеря мотор, ще се прехвърля на мотор. А! Още два автобуса май. Или... А не, това е един голям. Вау! И целият е без гуми. Супер! Как от толкова много възможности пак ми изтропа автобус? Нямам думи просто, но поне мога да хапна малко хляб. Да, и това е. Ще умрем от глад. Ами хора, тук ще включваме с този мъчителен епизод. Надявам се да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, искате още на играта, възможно най-скоро. Шупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро.